Ароматен тайландски масаж с масла. Това е тайландски масаж с натурални ароматни масла. Уникална комбинация от технологии за дългосрочна релаксация и възстановяване. Маслата подобряват кръвообращението, запазват кожата и спомагат за облегчаване на стреса. Този масаж стимулира вътрешната хармония, подобрява настроението и подмладява кожата. Посредством автентичните тайландски техники. Запишете се още днес и почувствайте нивото на релаксация.